В нашия разговор, който предстои, се намесва обаче едно име и то е на актьора Чарли Шин. През миналата седмица. Да, той, знаете, вероятно знаете, направи публично признание в телевизионно интервю за това, че е ХИВ позитивен. Неговият мотив да го направи е личен и е малко може би, различен от този, който предполагате. Всъщност, много хора от обкръжението му са го изнудали в последно време. Чарли Шин решава да постави проблема публично и заради това да спре този тормоз над него, но това поставя на тема за разговор, който ще започнем след малко. Да започнем обаче от Чарли Шин. Ще припомним и други случаи на други популярни хора от Джия насам, първия такъв случай на спин. Сега обаче Чарли Шин и неговото признание в телевизионен ефир. Аз съм тук, за да призная, че съм ХИВ позитивен. Казвам това, за да спрат всички лъжи, които се пишат за мен и да спрат да ме изнудват, за да мълчат. С тези думи Чарли Шин започна най-трудната изповед в живота си пред милиони. Хората забравят, че всъщност изнудвачите взимат от децата ми. Забравят, че не съм сам. Имам 5 деца и едно внуче. Шин не отговори на колко души е плащал, но по думите му дадената на изнудвачи сума е достигнала милиони долари. Диагнозата ХИВ позитивен му била поставена преди 4 години. Имах силно главоболие, постоянно. Помислих, че имам тумор в мозъка. Това са 3 най-трудни букви за приемане. Твърди, че за това време не е заразил никого. Правили ли сте секс без предпазни средства? Да, 2 жени, с които го направих, бяха под грижите на моя лекар и бяха предупредени. Актьорът призна още, че е стигнал до тук заради поредица от свои грешни решения. Взимах много наркотици, пиех много и взимах грешни решения. Шин е известен с бурния си начин на живот, с много алкохол, наркотици и момичета на повикване. В момента актьорът се лекува и състоянието му е стабилно. Малко след изявлението му пред NBC, бившата му съпруга заяви, че нито тя, нито децата им са серопозитивни. И така, доктор Георгиева, борбата с спин, превенцията е тясната ви специалност, така да се каже. Но направи ли ви впечатление защо Чарли Шин, който е световно известен актьор, звезда наистина от световна величина, прави това признание? За да спрат да го изнудват, защото се оказва, че той е дал милиони долари до момента за мълчанието. Тоест стигмата, белега, печата върху болните, върху носителите на ХИВ остава, въпреки че медицината е много напреднала и че от първия случай през коя година? 83-та година, 81-та започнаха първите съобщения за една група хомосексуални мъже от Лос-Анджелес, след това една група в Австралия, при които се явява или при които се диагностицира някакво заболяване неясно до момента, при което се наблюдава срив на имунната система. Така или иначе, много години са минали от тогава и въпреки това този знак продължава да струва той милиони долари за хората, които могат да си го позволят. За голямо съжаление, той не е единствения. Искам да кажа, че и в нашата страна част от хората, които са имали нещастието така да се заразят с ХИВ, също се е налагало да сменят града, в който живеят, да сменят местоработата си, а част от тях и да изпитват така едно негативно отношение от страна на семейството. Разбира се, не казвам, че всички са така, но все още... Има ли много такива случаи? Хора, които буквално емигрират, хора изоставени от семействата си? В началото, да. В началото, когато 85-та и 6-та година започна диагностиката на ХИВ в страната и тогава твърде малко все още се знаеше за това заболяване, а нямаше и лечение. Имаше само един препарат на разположение. Тогава да, тогава имаше такова негативно отношение към хората. Част от хората напускаха градовете, в които живеят, част от тях така и семействата се разделиха. Но искам да кажа, че
все повече и повече, специално медицинската общност, нали, разбира, че това е едно хронично заболяване и то наистина е така. От 96-98 година до 2000-та вече имаше 20 препарата антиретровирусни, които атакуват различни фази от размножението на вируса. Т.е. спират репликацията на вируса, размножението, намножаването и унищожаването де-факто на имунната система. Тоест нещо като дълга ремисия или как се нарича? нарича? Това е едно хронично заболяване в момента. Ако човек си пие препаратите, които са му назначени, ако стриктно спазва терапията и няма пропуски на прием на лекарства, той може да живее много дълги години. Ние не можем да определим колко ще живее, но със сигурност е над 25-30 години. Така че това е едно хронично заболяване. А има ли, доктор Георгиева, всъщност статистика за броя на хора диагностицирани у нас? В нашата страна, да. В България. Ами към момента са някъде около 2200. Приблизителна цифра, може би около 400 или малко повече са починалите. Но всяка година, в последните години, откриваме около 200 човека. Те са починали, защото не са приемали медикаментите, които трябва? По някаква причина има и хора, които са починали от други заболявания, други сме ги загубили от проследяване и лечение, защото са заминали за чужбина. Така че не може да кажем точно каква е бройката. А изследват ли се хората? Страх ли ги е? Има ли го това притеснение? Кампанийно ли го правят? Винаги го има. Така е, както хората избягват да ходят на профилактични прегледи за онкологични заболявания. Това е страха от едно заболяване, което в крайна сметка е нелечимо. То остава завинаги с тях. Но средногодишно около 300 000 човека по различни поводи се изследват в страната. Като броя обаче на новорегистрираните ХИВ серопозитивни основно е сред групите, които са така в висок риск, т.е. уязвимите групи. Кои са те? На първо място това са хората, наркозависимите? Наркозависимите, да, но при тях има спад на новорегистрираните. Те бележиха бум някъде 2008 и 2009 година, когато бяха около 40% от всички новорегистрирани. А в последните няколко години, значи при наркозависимите процент е около 8-11, а при мъжете, които правят секс с мъже, там има скок над 40. Нека да видим още няколко примера, които са били така на фокус в центъра на общественото внимание. 1, 2, 3 секунди. Стигнете ли до 12, един човек в света вече е заразен с СПИН. На всеки 16 секунди друг умира. Когато през 1985 година Фреди Меркюри се включва в този концерт, той не подозира, че само след 2 години ще бъде диагностициран с ХИВ вируса. До последните си дни Фреди крие диагнозата, макар пресата да не спира да го атакува. На 23 ноември 1991 година той признава: смятах за коректно да пазя в тайна информацията до сега заради близките си. Но настъпи моментът приятелите ми и феновете да научат истината. Надявам се всички да се присъедините към лекарите ми в борбата с тази ужасна болест. На следващия ден в 19 часа великият музикант си отива от бронхиална астма, усложнена от синдрома на придобитата имунна недостатъчност. Няколко месеца по-късно, през април 1992 година, на стадион Уембли в Лондон се провежда един от най-грандиозните концерти в историята на рок-музиката, в памет на певеца и за да повиши осведомеността за болестта. През април същата година болестта отнема и друг любимец на света – писателят Айзък Азимов. Той е заразен с ХИВ по време на кръвопреливане. СПИНът не прощава и на един от най-големите танцори на 20 век – балетистът Рудолф Нуреев. Изявената му хомосексуалност и безразборни сексуални контакти подписват присъдата му. Умира през 1993 година. Сред първите жертви на болестта, още когато лекарите смятат за непозната странна треска, е топ-моделът Джия. Умира едва на 26 през 1986 година.
30 години по-късно поддържаща терапия има, ваксина обаче все още няма. Да завършим с вашите съвети, защото част от стигмата, за която говорим, е и за този страх, как можем да се заразим, да бъдем заразени от носител на ХИВ. Ами първото и най-важното е хората да знаят. Тоест, на първо място е образованието, здравното и сексуално образование, което за жал все още липсва в нашите училища. Следващото, което е използването на презервативи. Хората трябва да знаят, че може да стане абсолютно неумишлено заразяване, защото в началото, в първите месеци от заразяването и да се направи тест за ХИВ, той ще бъде отрицателен, специално със сигурност първия месец, докато в този момент човек е силно инфекциозен и дори само един необезопасен контакт без презерватив може да предизвика заразяване. Другото, което е повече изследвания за ХИВ да се правят в цялата страна, да се подкрепи мрежата за доброволно консултиране и изследване за хората. Като превенция. Като превенция, Добре, разбира се. Благодарим ви, доктор Георгиева. И аз благодаря.